Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod P2Bear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESKTOP.BG. Също така, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, за която линк ще има долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay, така че ако ви се гледа, може да идвате. А сега, приятно гледане! Защо Педо няма коледна шапка? Вижте го! Опа, чао-чао! Тръгна назад, ама не му се получава. Ох, чакай, че ме гони! А, този пак не може да се качи. Брат, сериозно ли си такъв инвалид? Майко мила. А, някой ми даде 2000 точки! Лов за тебе, мен! Чакай, че не гледам за мечката. О, Стич! Са брат мой, здравей! Това е мини камък! Аз дори съм по-висок от него, вау! Хора, ако се чудите защо монстъра го няма, той просто не му си играе педо и... малко трудно да го навием. А така, осветете го, осветете го! Да го заслепим! Лад, станахме три стичета! Това едното е момиче май, има цветенца на главата. Не, това са сърчица, какви цветя. Той ми даде 1000 точки и ме уби! Това беше най-хубавото и най-лошото нещо, което ми се случвало някога едновременно. А, има коледни шапки! Бързо да си купим! Защо аз ги нямам? Не ми казвайте, че това е само за випове. Ама разбира се! Замина. Защо правят коледни неща да се плащат? Това е тъпо! Са, разбирам, че са жадни за пари, ама чак пак толкова за една коледна шапчица. Не, аз имаме 2-2 500 точки. Е, радвай се, че имаш. И аз имам някакви тук малко точки. А, да, на 10 000, нали? Малко повече! Познай колко имам. 12 или 15. Ти май скоро не си ми гледал клиповете. Ти не си качвал на педо, и аз ги гледам когато ям. От 2 седмици не съм качвал на педо. Тя видя ли съм го гледал? Не! Не, няма да гледаш! Да, не са 100 000. Нещо, ти такова число ми се върти. 15 или нещо такова, не знам. Тук що станаха 116 000. За малко! А за малко ти почна от 10 000, много малко! Е, ти каза малко по-нагоре. Дай ми 5. А, what? Почнахме. Това за първи път го виждам! Отвън някакъв човек умря! Добре, педотата са на свобода, ти къде си? Аз съм с армията от стичета. Ай, тук този пич! Ще ти дам целувка, защото ми даде точки. Педо, влизам в тази патрулка, вземам белезници Умре. И те арестувам. Става ли? Оп! Ай! Чакай, че тук можеше да заболи много. Чакай, това педото ли беше? Да, да, педото е. Да. Ти жив ли си? Не, умре. Дай да си купа минатоса. Дай 5000 точки. Аха. То не стига, че не ми върви. Имаш 100. Пък и 16. Точки да дам, мама ха. Мора да игра. Лош ден ми е. Дай ми поне да съм педал, да направя деня лоши и на останалите. Ох. Добре, някакъв друг българин е педал, но не и аз. Това винаги става. Абе, Шорт, ти какво си и къде си? Аз съм се качил на някакъв шкаф. Чакай, идвам при тебе. Ми качих се надгоре. Сега съм на някакъв кастофон, май. Но то и аз съм наотгоре. Не си. Съм. Паднах! Аз съм вътре, ето видяхте, май. Стой, качвам се при тебе. Айде, издигай ме, издигай ме, издигай ме. А, чакай, чакай, видяхте, това ли сте? Да. Къде? Влязох. А, ето сте. Добре, че мога да скачам. Брат, показваш си гащите, моля ти се, скри ги. Чакай. Не се разголвай пред мен. Стой тук, аз ще казвам дали идва. Не, аз не мисля да кисна на едно място. О, ей, това тук е хубаво. Ей така. Аз там не мога се кача. Ма то трябва първо... А, ето, браво. Ей, там има дупка, въгъла, перото, перото! Изкочи от дупката! Завиар мръсен! Аз се махам от тука.
Чакай! Добре, измъкнахме се. Яла насам. Така. О, тук има таблет! Дай да го откраднем. Хващай от там страна. Да го носим. А, стичето влезе в него. Сърби! О, о! Мане, много мрази да ме сърби носа. Ай се махам от тук. Ама то как се тропа докато ходиш тук е ужас, ужас, ужас. Това се чува брутално. Монополи. Педо! Това какво е? А, трупове! Ние буквално си обикараме само вентилацията и живеем. А, не, от тази къща имам лоши спомени. Това момиче не играе и е живо, брат! Виж го! Дай да го пазим! Абе... Нали знаеш, че има патка там? Дай! Ох, тая кола! А, това не ми излезнало, окей. Добре. Спи ми се, сърби ми носа. Днес нищо не е наред. Браво, Шорт. Това ми харесва. Аз играл 10 години къд вас. Ама те всички стоят тук. Ми да. И тук това е твърде лесно. О, виж, ей това там е кефи. Ела, ела. Скачам върху тира. Ай. Помогни ми. Goodbye. Точно! 2-3 секунди оставаха до края. Исках да се кача на това. Има ли как да вляза в него? По принцип има някакви бъгнати места. Перото, перото, перото! Бягай. Добре, за първи път извадих късмет днес. Ама те идват две. Тък му ще ти е двойно по-сладко. А, не. Ти както си, момиченце. Ох, не мога да полетя. Проблем. Толкова съм лек, че гравитацията не ме лови. Чакай, ама ти къде си? Във вентилацията и сега се качиха там, дето бяхме преди. А, идвам. Секунда. Чакай, на това моля застана? О, да. Ей, паднах! Размазах се. Лета нагоре. Ма, айде бе. Ай, брат, тя ми кажи тук дали се виждам. Би трябвало да не се много. Видях педо. Аз съм застанал в един ъгъл и се правя на невидим. А, ето ги двете перота. Гонят някакво момиче. Да видим дали ще ме видят. Не! Този погледна насам, обаче не ме видя. Окей? Okay? Той се качва към мене, бягай. Слез долу на земята и ще ти кажа къде съм. Аз стоям на тира. А, аз мога да те видя от тирчето. Тук, виждаш. Там някакво момиче бяга от педо. Mm-hmm. Това ти ли си? Не. Аз съм на тира. Ела до монополито, ела до монополито. Окей. Човек, перото ме подмина! Подмина ме! Как ме фана? What? Аз бях с shift. Човек, това е най-бъгнатото и тъпо място, на което съм застал някога. Те няма как да те виждаш. Виждаш се, ама трябва да се загледат малко. Това е предимството да бъдете малки. А не, добре, не е педо. А! Чао-чао! Айде, педото се жертва на края. Сега ще му светкам, за да го дразни. А той не може излезе. Да, знам. А от дой има момиче. Това се прави точно накрая, а не сега, моето момче. Добре, когато се опитвам да бягам от педото, не ми се получава, когато седя на най-тъпото място, оцелявам. Браво, браво. Айде сега, като за награда ми дай аз да бъда педо. Не, аз. Да те гона. Йес! Удри! Мале, клавиатурата! Как я ударих? Златната ми. Даже си обелих кожичката. Чакай, дали ще се види? Да! Хора, вижте каква дупка си направих! What? Живи и здрави да сте! Когато биеш по клавиатурата и... Ама, ай сега това момиче ще умре. Така, първа жертва. Ела тука, сладурче. Ах ти. Правиш се, че не играеш, а пък играеш. Не ме прескачай без тич. Добре, убих този пич. Не! Не! Умри! Умри! Добре, готово, мъртве. Включвам си third person. За да гледам по-добре. Оп, този умря. Елай ти тука, бе. Ей, синушко. Така. Умираш.
Умираш? Давай, Васе. Давай. Къде отиде Тос? Не! Ударих се в това! Ужас! Ти жив ли си? Не знам. Как не знаеш? Що не ме гледаш, значи не си. Ей, там виждам момиче. Поне не ме убити. Не, на Third Person е много трудно да гоня. За някои места е по-лесно, за други не е. Защо на тези? Я да видим тук във вентилацията какво става. Охо! Мама мия! Шведска маса! Нещо подправки предлагате ли? Ела тук бе, ела бе. Хвани. Добре, готово, хванах я тази. Тук има ли? Да, рип. Момиче, момиче, момиче. Спри да бягаш. То колкото е яко да си педо, толкова и не е яко на тази карта, защото е твърде голяма. Пфф. Айде, мъртва. Добре. Така. Долу. Трябва да гледам времето. Ясно. Къде бе? Давай надясно. А, измами ни и двамата. Давай, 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 педунчо, давай, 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 давай. Заклещена е, заклещена е. Рип. Някой трябва да се качи, за да ги прогони отгоре. Ето така, браво, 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 браво. Давай, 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 давай. Мале, как ни прецака? Този е добър обаче. Мъртъв. Пич. Ела тук. Бе, що не е по-голямо, педо, ти си по-малко. Ми, аз съм си нормално. Тази синя нинджа я преследвам от... What? Влязох в него и го... Видях дори това? Не беше влязан в него, между другото. На моя екран минавах. То бъгва, в смисъл, самата игра. Помогнете ми да го хвана този миризивец! Ще те захапя! Загъза! Умря! Е там момиченце, давай, давай. Готово? Да. Чакай. Момченце? Нагоре. И още има, още има. Това е твърде добро, паднах. 40 секунди има ли тука някой? Не, няма. Ох, паднах. Аз съм убил 9 човека, другият пич 14. А, тази се подхлъзна. Мале, каква дълга коса, нищо не виждам от нея. Добре, мъртва, аз я убих. А, здравей! Наваксахме, вече сме с 11 убийства. Проблема е, че няма време. Mm-hmm. Нищо, поне мечтата ми се сбъдна. Най-накрая. Еми, GG. Къде отиваме са? Ох, ми не знам, в рая, ако може. Абе, тук е имало още един тир. Къде е? В един шкаф. Не, ще им на монополите. Айде на монополите. Да играем, да ти вземам парите, искаш ли? Късмет. Чакай, а тук ако застана... Човек! Нали знаеш, че няма... тук може никога да не ни видят? Ей, такава въгъла. Менеште ме. Ами ти си по-светъл, да. Дай да си взема мината. Не, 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 не се виждаш! Между другото, ако не си сложи мишката, няма да те види. Добре, айде. А, още дир идва тук. Ама той свети! Ей, светулка мръсна, изчезни бе! Къш! Махай, да. А, махна се. Още две момичета. Два се, идват към тебе. Оу, елате момиченце, елате са. Елате тук, въгълчето аз. Шорт, ти си първия. Ела. Извада питона, махни боц, боц, боц и тебе. Ти остана само. Боц. Ето за такива малумни места говоря, че... Те са много лесни. А къде изчезнаха всички? А, брат, не те виждам. В смисъл, ако си без лампа, не те виждам. Не свети, ще ни задеш. Аз предлагам да си вземем една възглавница и да спим тук. Какво ще кажеш? Чай, отивам да си я взема. Айде, шортлинг. Ам ляка баляк. Остават още цели 19 човека. Тези педота нещо се справят много зле. При нас останаха 9. Така че мога да кажа, че сме се справили много добре. А, перото, перото! Бягай! Бягай, шорт! А, бях легнал. Защо? Окей, това ми хареса. Охо. Защо? Какъв късметлия си ти, гад, мръсна и съхнала. Айде, ако те убия, ми даеш точки за скин. Добре, айде. Ама, по-скоро айде, ако умреш. Поне.
А, не, ако ти ме убиеш, ако ти ме убиеш. Да, ти ще се убиеш. Аз съм. А, това не си бил ти. А, не. Ааа, ес. Падна. А, не, сега ще го такувам спокойно. Айде, бе, човек, изчаках се. Ай, чакай, аз на педото не знам колко бързо му се зарежи стамината. А, той има почти безкрайна, не се притеснявай. Тега? Ама нещо те няма. А, кво? А, не си бил ти? Моля. Къде си? Не, не ми кажа, че си на това другото място. Аз не знам как да отида до това. Там ли си? Да. Ох, ще боли. Докато го намера. Педото. Не! Май, как ми причакахте, мазници гадни! Изсъхнали! Аз бях то отгоре. Ама нали знаеш, че аз оцелях? Да, видях. Човек, много брутално се спекох, като видях, че има още едно педо отдолу. Лале. Няма! Няма! Другия беше! Не, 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 другия беше! Не, аз те убих. Аз убих двама. Двете стичите убих аз. Не, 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 бяхме трима. Аз те убих. Не си ме. Ще видим на клипа. Не, сега. Давай ги. Има проблем. А, ето тебе. Готово. А, мерси, ево. Добре. Загубих този облок. Все тая. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!